Елате да пазаруваме машини втора ръка, смени баща ми. Първа спирка Казанлък в търсене на многошпиндълна машина. Баща ми просто се влюби в тази и я взехме 7200 лева. И тази машина какво ще ти помогне? Да правя по-лесно и по-хубаво и по-точно отворите на детайлите на всички продукти, които произвеждаме. Най-вече да поевтини себестойността на продукцията за сметка на използване на работната ръка. Спирка номер 2 е Сливен за машина за шлайфане за дребни и средни детайли. Баща ми хареса ето тази машина, но тя беше нова и струваше 20 000 лева. И той каза, че ще се опита за около 250-500 лева да поправи едно друго съоръжение, което имаме. И тук следва теорията на баща ми, че ако една работа не става без пари, и с пари няма да стане. Един час може да направи 120 такива тети. Заплатата му е около 15 лева на час. Или малко повече, до към 18.